намериш лилавата ръка. Виж, мами сега. Хайде. Къде? Виж как прави с ушите. Пусни да някаква песен. Чакай, ето тук са песните. Къде? Чакай, то пише. Пресен ход. Level 3. Let's pretend. Чакай, Няма. Ето, чакай, къде съм? Ето Ма тук. къде има песна? Your tummy. That's your tummy. That's your tummy. What can we eat for a snack? Apples and carrots. Maybe some nuts with a cup of milk. Would you like to share with me? Yummy. Не ядри си толкова много.